Ще има брат в България. Добре. Как ще оцените подготовката, която Хебър направи в Турция? Доволен ли сте от показаното от тима? Доволен съм, да. Свършихме доста добра работа. Имахме много добри условия за тренировки. Мачовете също така бяха на добро ниво, с учение на контролата с Каспи, която беше много лошо организирана. И те не се състоя. Всичко друго беше на добро ниво. Какъв е пътя за Хебър от тук до края на подготовката? Готов ли вече тима за началото на сезон? Имаме две тренировки в сряда и четвъртък. След това отбора ще бъде разпуснат до понеделник. Почивка. Играчите си заслужиха със старанието си. И така трябва да презаредят батериите. И вече от другата седмица почваме да се готвим за матч с ЦСКА 1-4. Доволни сте на футболистите, с които разполагате? Може ли да има някой или нов? Някой, който да напусне? Възможно е да има най-много един нов играч. Така, малко странно се държат някои от играчите, с които водим преговори. Затова ще взема играч, който покаже желание да дойде в нашия отбор. Няма да взема играчи, които разиграват ръководството и името. Приоритет за някоя позиция, която е този играч? Да, халф. Търсим халф. Thank you.